Royale и да ви разкажа малко повече за този профил в YouTube. Ние сме двама човека, които ще снимаме най-вече на Clash Royale, Clash of Clans и тем подобни игри. Другия човек, който ще снима, се казва в Clash Royale, се казва MinerBG. И сега ще ви го покажа, само да го намеря. Ето го. Това е той и също така той ще снима, просто в момента няма толкова време и реших аз да заснема клип. И нека направим няколко битки, да видим как ще се получат нещата. Добре. Само да изключа звука. Така, за да ме чувате. И нека започнем. Така. Не започваме много добри карти. Пускам Lumberjack и балон да видя какво ще стане. О, Executioner. Добре. Heroes. Така. Добре, супер. Почти му взехме колата, което е много добре. Нека пуснем така един Fireball. О, не. Добре. Добре. Не трябваше да пускам мега миньона, както и да е. Дали ще остави? Добре. Благодаря. Нека му кажем. Да ви кажа, от сега може да не правя много добри атаки, може да ме посъветвате за декове, защото аз нямам много на представа. Какви декове мога да използвам. Който мислите ваш дек, че е добър, ми го предложете в коментарите. И така, нека видим сега какво ще стане. Ами, и двете лави не нанесоха, тъй че не е от какво и значение. Така. Нека пак пробваме тази комбинация. О, не. Защо нета ми спря? Не. Това беше гадно. Добре. Както и да е. Нека видим. Тук ще ни вземе колата. Както и да е. Така, нека пуснем един Инферно, Фаербол, Томстоун. Така. Сега, нека пуснем лавата с мега миньона. Да приготвим еросите за всеки случай. Ето. Така. Така. Пускаме втори Инферно Драгън. Lumberjack. Пускаме един Fireball. И дали ще вземем кулата? И да, ние взимаме кулата и така правим победа. Супер! Това беше хубаво. Добре, Silver Chest. Нека направим още една. Да видим какво ще стане. Пускаме лавата. Не така нет. То няма кой знае какво за защита. Защо мега миньон? Не. Това не ми хареса. Не, тук се получи лошо. Нещо нета ми спря.
Какво стана, бе? Какво по дяволите стана? Така. Както и да е. То се е видял тук, май, че ще е лоша атаката. Но това не е от голямо значение. Well played, thanks, bro. Така, нека пуснем лава отново. Ареде. Така. И зад нея Инферно дракона. Мега миньона. Тук малко лошо се получи, но може да направим така. Так. Изведнъж мега миньона изчезна, което не е добре. О, забравих, че има скелетна армия. О, не. Това стана гадно. Трябва да имаме ероси под ръка. Добре, пускаме една лава. Зад нея този път ще пусна първо балон. Мега миньон. И сега ще запазя така. Ето за так. Сега ероси. И супер! Кулата е наша. Супер. Айде ще пробвам по главната. Да видим дали ще стане нещо. Нанесохме някакъв демидж. Така. Пускам Тунстон. Опа, не. Грешна карта. Както и да е. Нека пуснем Инферно дракона. След това така. Нека пуснем тук един ломбарджак да убие москитарката. Направо я уби. Страхотно. Добре да е, както и да е. Я да отклоним от твоя път. Не. Как ги мразя тези скелечета, като почна да нанасят. Нищо да е, както и да е. Няма значение. Напишете долу в коментарите, ако изобщо съберем няколко абоната, дали ви харесват клиповете, нищо, че едва сега започваме, да предложете декове и така. Какво да направим друго за този епизод? Някой е променил знамето. Някой си е играл с клана. Така. Надявам се този клип да ви е харесал. Съжалявам, че е толкова кратък, но просто като за начало нека да е толкова. И чао, чао.